И здравейте, слухате хора, вие пак сте с Стефания в Жика и днес ще играем на Worker Pizza Place в Roblox. Нека видим какво е тази игра на нас. Защото аз съм играл доста години. Как трябва да... Как? Значи аз мога да съм касиера, мога да готвя, мога да опаковам пиците, мога да доставям, мога да... Какво това? Да доставям неща. Мога да съм къщата? Добре, явно си имаме къща. Нека съм доставчик. Мале, тази игра се е забравила. Днес... Не. Да се опитайте новата на мечта. Ако вземем още писика, аз това какво е? Хопен. Това горе. Добре, много мозъка. Как си взема мотора? Ако не използвам това. Айде, бързо, мога да свиркам. Могат емоции. Стой. Тя съм ги забравил, са много яки. И даже се променя лицето. Виж. Майкъл. Мога да пласкам. Власти. Ще не си. Опа. Никой не излиза. Сега ще доста... За малко добра. Сега ще доставим тази къща. Ще получи двойна пица. Ето така, да. Сега ще се телепортира нека, защото е бъгнал. Окей. Сега. Върши се колата, кой беше моето това ли? Да. Сега. Тръгвам. Трябва да вземем още пици. Не, чакай, не тук. Не ми казвай. Има ли път? Моля да се излезе некъде. Не. Ще трябва да се замия. Се разпална. Криво. Сега вземам пица. Нека вземем още. Нишки, гъпи, заек и куче. Да, виждаш, что... Не. Гадно. Не искам да съм деливери. Виж как изглежда? Нормално. Защо? Мога просто да оставя в пола. Добре. Така, ето тази къща. Извинявай, но се блъскам в патите. Видите лицето? Ама това не е храна, това е лимонад. Има лимон. И той ми треска вратата. Аз съм държен, защото той ми треска вратата. Как работи? Сега ще доставим... Мисля така изобщо. Добре. Как да намеря къщата като... 2, 3, 1. Това... Едно, значи ето там. Две. Нет. Я стою, мисля, че ще направя нещо.
Щастлив съм. Бай. Пойми бай, кои често они с бонус. Сега има пак до пица плейса. Тук за телевизора и чай, че аз изгубих. Мапа е малко голема, съм играл тази игра от 5 години. Има доста як апдейт. Преди колите изглеждаха много неща. Добре, ако мога да спрат се блъска, ще бъде много добре. Ще на ден. Добре, офне. Това как ще видят? Мога 30 coins. Добре, къде е това? Тук ли е? Къде е? Не, ама тук се достатъчно. Да. Изгубих се. Синя къска. Бе! Леко бе! Човек, бе! Те ме обърка. Виж ти. Виж къде съм спал. Значи тук е пил пътя. Ох, майко. Добре, просто мога да свикам. Ставайте си на работа. Добре, нека вземем това. Да, що? Дайте пронаме, що му това такива. Добре. Колко човек, вижте ти е тук, така. Стой. Как мога да... Мар. Не. Има ски маска. Мога всичко. Ползвам. Аз вече имам ски маска. Ще ползвам. Кой ще ползвам? Трябва да набавя пица. Често. Пица. Има. Хайде, един Марсело морски дарове. Аз искам да знам. Само какво ще пробват. B6, ама как е къстите? Няма съм минал туториала. Така. Сега търсиме B6. Има ли B? Не. Няма. B3. След това B3. Нямам B3. Майката има B5. B5 имаме B5. B6 е това. Направихте много яко, Тук ще доставяме, ще доставяме 2 пъти количка. Тук си, страх от тебе. Трябва да идем в А. Тук ли е А? Майко, да, Бонус пари. Ей! Забравихте нещо, госпожо. Госпожо, забравихте си колата. Не мога да това. Не, ще те са още с голедния евент. Трябва да го махат. Трябва да слагат, не знам какъв евент, не знам какво предстои.
Всичко ме къщата, ясно ли ви е по-умърт? А това ли? Аз съм на почивка. Добре. Нека си затворя вратата. Добре. Сега, ето го. И това е. Не. Като път знам пътя, деца. Не. Тук много пъгла. Та игра някаква странна. Това е много яко. Деца. Аз съм тук. Това да взема още билети. От колички. Имаме количка. Школ. No, no. Окей, стигна тук. Моторчето пъти беше безплатно, беше много яко снега. Моторчето. Не мога да карам. Значи това е А. Значи има едно Б, едно. Добре. Явно ще се доставим. Сега аз не съм. Защо стои така? Б2, пак Б2. Опа. Здравейте. Не. Искам да го различно. Аз съм по-бърз от тебе. Аз съм по-бърз. Човек. Какво беше? Идваш в топче. Светил А1. Ето го. Не, това е А3. Къде е едно? А1. Къде си? А2. Ето там не. А1. Ето. И вратата е даже отворена. Чека си пица, човек. Чао. Нека да затворя вратата. Не мога. Чао. Добре, хора, на мен ми доскуча. Така че дано да ви харесва видеото. И хубави срещи. Чао.